Ultimate Video и Cinema Group представят американския филм. Арктическа жега. Село Владимир, Съветски съюз. В ролите Майк Норис, Стив Дъръм, Дейвид Колбърн, Алберт Салми и други. Хелзинки, Финландия. Дами, вашите молитви се сбъднаха. Хелзинки, вратата към севера. Така си е. Вдигам тост за нас. Това пътуване може да ни е последното заедно, затова дайте да си направим кефа. Пия за това. Ти пиеш за какво ли не? Не е лъжа. Слушайте, тук пише, че този площад е бил построен от руснаците преди около 100 години. Руси има обща граница с Финландия, така че изобщо не се очудвам. Да бе, вече започвам да се чувствам като в Сибир. От кога си стана такъв отворко, бе? Бащал си ми замръзнала водна пръчка. Жестоко е. Супер! Вземаме ли я? На мен ми харесва. Наистина ми харесва. Според мен е нещо средно между колата на Бетмен и съвременна трошка. Музика Ричард Мичел. Монтаж Пол Мартин Смит. Оператор Хенрик Перш. Сценарии Рени Харлин и Маркъс Селини. След около час би трябвало да сме в арктическия кръг. След това ще навлезем в същинския север. Слушайте, тук пише, че дърветата и животните в арктическия кръг са единствени породъци в целия свят. Астил. Наистина и през лятото вали сняг. Я дай тая книга. Какво е това, Кейси? Каква е тая червена линия на картата? Границата между Русия и Лапландия. Можеш да прочетеш всичко за Лапландия, ако те интересува. Наистина ли те интересува Лапландия? Че как да не ме интересува? Я ми кажи, баровете имат ли си покриви? Това е пътеводител, бе, човек. Значи вътре не пише нищо съществено. Знаеш ли, Кейси, трябва да се отървеш от тия ефтини книжки. Арктическия кръг. Полярния кръг, все едно. Какво става? Какво правите? Снимаме се. Хайде, Мичел, аз се снимаш. Добре. Усмивка. Хайде, Мич, искам да видя истински изследовател и покорител на арктическия кръг. Снимай. Ей, я чакай. Кейси!
Хайде, излизай от колата. Излизай. Айде бе. Никога не ми давате да карам. Мамо, стара. Качвай се. Миш, вземи фотоапарат. Продуцент Маркъс Селин. Режисьор Рени Харлин. Остават ни около 150 км. Още? Ти да не би да искаш да логируваме на Северния полюс? Позна. Искам лично да си дам поръчките за Коледа. Я виж бе! Сега разбирам защо искаха да те вземат в армията, Савой. Слава богу, че не се съгласи. Жесток съм! Абе, може би не трябваше да идваме с пушка толкова близо до границата. Ако те е шове, защо не отидеш колата и там да ни изчакаш? Какво? Да вървя през този сняг пеш цели 5 км, ти да не си мръднал, бе. Хайде, Мич! Ако оцелиш, печелиш бира. Добре и студена при това. Браво, Мич! Хайде, Кейси, ти си. Без мене. Хайде бе, Кейси, поне опитай. Нали уж всички сме скаути? Стига ли гъщини, трябва поне да опиташ. Хайде, Кейси, докажи, че си мъж. Е, добре, Мич, що ме за тебе? Стреляй. Оле-ле! Уцелиха ме! Нали ти казах, че не ме бива? Всичко е въпрос на желание, Кейси. А може би не искам. Така задръжте. Супер. Страхотни сте. Още една. Чудесно. Направо страхотно. Добре, задръжте така. О, дяволите тия раници. Страхотно, прекрасно, момчета. Вие сте супер. Метрова гранична зона. Преминаването забранено. 1 км до границата на Съветския съюз. Limbo Simon, flood your feet! Be limbo all day, be limbo all night. Be rummy Coca-Cola, you make you feel alright. Be limbo all day, be limbo all night. Hey, what you say? Be rummy Coca-Cola. You make you feel alright. Hey, what you say? Според мен това не е никак добра идея. Никой не е казал, че е. Знаеш ли, който ти плаща парите, той си носи риска. Ще видим Русия или ще умрем. Вие сте луди. Така си е, помисли само. Всеки ден хиляди хора минават границата, за да избягат. А ние искаме да я минем в обратната посока. Чао. Правиш го, за да се надуваш пред всички, че ти си бил първият, нали? Не, не. Просто искам да направя снимки с твоя фотоапарат. Това е желязната завеса, нали? Страхотно. Мога да се басирам, Кейси, че твоите снимки ще бъдат на кориците на Тайм. Ако вдигате много шум, ще бъдат на кориците на Московска трибуна. Направо не е завярване. Само на 50-тина километра има човешки същества, които никога не са опитвали Кока-Кола. Тук пият Пепси. Не е ли време вече да се връщаме? Кейси, ти ако искаш се връщай. Аз възнамерявам да продължа. Стига се, Вой, нали не говориш сериозно? Напротив, какво толкова лошо има в едно приятелско посещение? Ами да. Не помниш ли миналата година на Бахамите какво стана? Тук не виждам от какво можем да се страхуваме. Наистина? Вие не сте вред.
следа. Да вървим. Ами ако са поставили мини? Нали тогава щеше да има умрели животни, бе, глупчо, хайде. Залегнете. Вие слушате гласът на Америка. Деда беше сега Брежнев тук да чуе това. Той умре преди 3 години, бе. Преди 4, глупако. Стани. Все така ще стане. Къде гледаш, бе, Кейси? Престани вече, спокойно. Проклетие. От дяволите. Сигурно прожекторите се включват автоматично. Да вървим. Остави раницата. Не мога, ще я видя, щом се разсъмне. Няма, това ще бъде нещо ново за тях. Да вървим по-бързо. Не се мотай, Кейси. Дяволите. Приличаме на партизани в тила на противник. Не се мисли за чак такъв герой, Кейси. Можехме да прекараме и бременна слуница и никой нямаше да ни усети. Ще лагеруваме тук и на сутринта ще продължим, но ония часовия доста близо. Това ми костваше половината ми неща, пък и фотоапарата ми целия издран. Голям майтап ще падне, когато руснаците ти намерят гащите. Ще те намразят. Ще те намразят до мозъка на костите си, Кейси. Дяволите. Дали да не им кажем, че просто съжаляваме? Не искахме да стане така. Всичко е една голяма грешка. Да, голяма грешка. Не можем ли да преминем границата от друго място? Кноп краном. Без оборудования какой-то. Сам не знаешь, что такое. Иди быстрее!
Хайде! Къде отиваме? Няма значение, трябва да тръгваме. Хайде! Ще ми ще да знам къде ли ще ни заведе този раздрънкан камион. Май здравата загазихме. Отиваме на юг, но на картата няма никакъв път. Ти да не би да си очаквал да ти нарисуват магистрала, бе. Поне успяхме да преметнем граничарите. Страхотно. Тук можем да умрем от тут и никой няма да разбере. Ако идеята ти е да лагеруваме в Скандинавия... Не знам само кой си остави в боклутите на самата граница. Стига, ти ни навлече в тази бъркотия. Но никой не те е принуждавал да ни следваш, малкия. Кога ще се научиш сам да решаваш за себе си? Ако ти казах да млъкнете. Ако не използвате главите си и продължавате да дрънкате глупости, никога няма да се измъкнем от тук. Та ние дори не знаем къде сме. Трябва да намерим някой, който да ни помогне да се върнем. Къде по дяволите е Кейси? Спокойно, сигурно отишъл в другата пледня. Ще го потърсим сутринта. Сега трябва да си починем. Савой, навън става нещо. Дръж. Някаква следа от Кейси? Всички заминаха на някъде. Навън има само едно малко момиче. Трябва да опитаме да поговорим с нея. Моля те, помогни ни. Моля те, не викай, моля те. Имаме нужда от помощта ти. Мич, Мич! Хвания! Вратата. Моля те, няма да ти направим нищо лошо, не се страхувай. Имаме нужда от помощ. Не сме направили нищо лошо. Говориш ли английски? Английски? Естествено, че говоря английски. Всички говорят английски. Но не мога да разбера защо не обелва нито дума. От дяволите имаме си съветска заложничка, която не разбира нито дума от това, което казвам.
счастье утеша дом. Блаженни кротцы, я хоть и наследят землю. Къде са? Църквата. Примурась вон ме. This young American. Тези млад американец трябва да разбере, че който нож вади, от нож умира. Мич, те мислят, че ние сме убили момичето. Свой! Църквата гори! Хайде! Къде е Свой? Смотри, что в окна не ушел.
Савой. Насам. Савой, какво става по дяволите? Дръж се, приятеля. Защо и тя е тук, по дяволите? Тя ни спаси. Онзи свещеник е убил сестра й. Върви. Тя ще ни помогне да се измъкнем. Трябва да спрем кръвоизлива. Готово. Ще имаш нужда обаче от няколко шева. По дяволите, Мич, мисли, че намерих нещо. Какво? Динамит? Динамит ли? Че кой държи динамит в селска бакалия? Наблизо живее един човек, който... Не, не, залегнете! Мич! Вземи пушката. Върви, аз ще ви следвам. Хайде! Побързайте! Умри, гадно копеле! Да тръгваме. Качвай се! Дай ми го. Ще го кача отзад. Тръгвай! Трябва да се махнем от този проклет остров. Внимавай! Да изчезвам от тук. Чакайте! Не можем да оставим! Няма да се връщаме! Вървете! Не можем да оставим! Не! Напротив, можем да тръгваме! Толкова тихо. Къде се намираме? За размерите си имаш доста кръв. В левия ми джоб има карта.
Ирина ми я даде. Какво е това по дяволите? Русия. А черната линия е реката. Това тук е Финландия. Не е на повече от 15 на километър. Ако състоянието ти не се подобри, Кейси, няма да стигнем бързо. Продължаваме. Както кажеш. Какво е това, по дяволите? Чакай малко. Ти излезе прав, Кейси. Пепси кола. Дано да ти приседне. Шегаджия! Шегаджия! Не! Да не си побъркан, бе! Не дей! Нямаш право! Ти да не си перко, бе! Шегаджия! Господи! Добри вечер, товарищ Якучев! Добри вечер! Може де ти? Но така глядам. Оставлю вам, товарищ полковник. Спасибо. До свидания. Боли ли? Първо ни кажете какво става. Боли ли? Боли ли? Да. Боли. Боли. Така. Кой от вас ще ни сътрудничи? Вижте.
Ще говоря от името на всички. Нямаме какво да крием. Цялата тази работа е една голяма грешка. Ами ти? Аз ще ви сътруднича. А ти? Няма начин, Хосе. Моля? Казах, няма начин, другарио. Никога няма да ме принудите да ви сътруднича. Мич. Мич. Никога. Мич, за Бога, мълкни. Ние сме американски граждани. Не можете да ни убиете. Да, не мога. Да, значи вие просто сте се забавлявали, така ли? Да. И изведнъж проникнахте в Съветския съюз. Взривихте цяло село и убихте повече от 10 наши войници. Не беше по наша вина. С каква цел сте в Русия? Бяхме пияни. Просто ни беше любопитно как е при вас. Къде са останалите от терористичната ви група? Терористи? Къде са другите? Няма други. Ние разделихме се. Изгубихме другите. Вие нападнахте село Владимир. Това беше планирано. Нали? Да. Да, планирано беше. И това беше част от операция терористични атаки. Да. Да. Така вече е по-добре. И кои са вашите контакти? Ами нашите... граничарите. Сбърка. Вашата свръзка в село Владимир беше момичето, което изоставихте. Да. Нали няма да повярвате на тия глупости? Ти наистина разполагаш с неограничено време.
Рабочая команда! Работу вам! Отстрелять! Никой ли не говори английски? Английски! Моля ви, приятелят ми има нужда от помощ. Той спешно се нуждае от лекар. Моля ви, той дори не може да се храни. По-добре да го носим с нас. Що тут понимаеш? Санаториум, що ли? Шагам! Фарш! Рет! Рет! Кейси, Мич трябва да предприемем нещо. Той е твърде слаб, за да работи. Приятелят ми е тежко болен. На пода е студено, той има нужда от легло. Не ти ли е останала поне капче се човещина? Ти чуваш ли ме, бе? Мич! Мич! Стига, Мич! Спри! Остави го! Моля те, остави го! Сега вече никога няма да спи на легло. Защо го направи, Мич? Защо? Ама че си безразсъден! Не, той просто... Пълва! Къде го водите? Защо никой не ми отговаря? Твоят приятел е много болен. Има нужда от помощ. Има нужда от лекар. Трябва да отидеш при Сергей. Той прави бизнес с всички. Неговият бизнес е да продава хора. Хора като теб, като мен. Тук той е... нашият композитор.
пурум, пум, пурум, пум, пум, пум. Си. Виждаш ли? Хиротрон, но... Написал е погрешни ноти. Ми? Мене... I play chess. Играе шах. Казват, че тренирам. За какво говориш, по дяволите? За играта на шах. Другият ти приятел, той вече е там. Много под този затвор има едно тайно място, където пазачите хвърлят всички побъркани и агресивни затворници. Пазачите не ги интересува какво става там. Те просто искат да се отърват от тези затворници, които вече не са им симпатични. Те стават диви, като животно. Това не е вярно. Това място, те играе шах. Там човеци вместо шахматни фигури. Загубиш ли, умираш. Това е лудост, кошмар. Светът на смъртта е цялото им забавление. Рано или късно всички ще свършим там. Значи ни хвърлят тука и не ни казват нищо. И в крайна сметка се оказва, че единственият, който говори моя език, е смахнат. И непрекъснато ми говори за някаква си игра на шах. Само изглежда, че ние имаме различни изречения, но всъщност те са едни и същи. Малко са тези, които са излезли живи от тук. Може би ти ще извадиш късмет. Може би не след дълго ще си бъдеш у дома. Може би дори още утре. Просто е така. Остави ме на мира. Ти не си добре. Да. Знам, че ме мислиш за луд. Но тук живее един много специален затворник. Почти никой не го познава. Но аз го познавам много добре. Той бил, как го наричате, войник на съдбата. Той е участвал в много войни заради каузи, в които е вярвал. Той не е като нас. Той има много долари. А тук това е единствената сила. Може да се окаже, че ти си затворник, който той е чакал. На него му е нужен куриер и ако ти докажеш силата си, може теб да избере. Ние го наричаме адмиралът. Адмиралът също говори твоя език. Какво? Време ми е да вървя. Приятелят ми има нужда от лекар. Лекар? Невъзможно. Казаха ми, че тук ти продаваш всичко. За лекар се плаща в долари. Че кой по дяволите има долари тук? Никой. С изключение на адмирала. Адмирала? Да. Само той има долари. Значи с тези мога да си купя само зелева чорба? Ти си млад и здрав. С тези можеш да си купиш и нещо друго. Вот правда это.
Разкарай се! Пуснете я! Ирина! Колко още трябва да търпим? Знам, че не ви е лесно, господин Браун, но ни е нужно време. Посолството едва сега разбра за вас. Нямате представа какво е тук. Заведоха Мич в някакво си мазе, а Кейси е много зле. Успокойте се. Посолството ми възложи да се опитам да ви измъкна от тук, но това никак няма да е лесно. Руснаците са убедени, че вие и двамата ви приятели сте част от терористична групировка. Кълна се в Бога, че не сме направили нищо наредно. Хората от селото ни обвиниха, че сме убили едно момиче. Щяха да ни убият. А признанията са пълна глупост. Оня изрод от КГБ щеше да изгори Мич жив, ако не бях пропял. Те и на вас няма да повярват, въпреки че ще им кажете истината. Трябва да се съгласите, че вашата истина не е много за вярване. Но все пак си истина. Ние не сме терористи. Ако бяхме такива, щяха да ви изпратят тук още преди 6 месеца. Трябва да знаете, господин Браун, че аз нямам никаква връзка с правителството на Съединените щати. Те просто ме помолиха да опитам. Моля ви, господин Дрейн. Ако Кейси не бъде прегледан от лекар, той ще умре. Доверете ми се. Имайки предвид обстоятелствата, правя всичко възможно. Как се чувстваш? Според теб ще се справи ли? Разбира се. Нали все пак американското правителство го е изпратило? Не ми се вярва. От самото начало си знаех, че вече никога няма да видим близките си. Да, но поне знаят, че сме живи. А Мич? Не се тревожи за него. Ще го намерим. Да. Дръж се, хлопе. Ще уредя да се измъкнем. Какво бе? Мислиш ни за обречени? Ние ще се махнем от тук и пак ще се радваме на слънцето, а ти ще си останеш тук, докато изгниеш и пукнеш. Както обикновено, хайверът е превъзходен. Но размяната, която предлагате, е немислима. Наистина ли очаквате да повярваме, че е било просто една хлапашка лудория? Но това си е самата истина. Повярвайте ми, Анатолий, нашето разузнаване до сега не беше чувало за тях. За тях можете да получите най-много онзи писател, който избяга в Швеция. Как му беше името? Нека да поговорим за нашия приятел, химика, Карбов. Да, да. Разбирам ви, но момчетата за нас не са толкова важни. Радостни сме от факта, че вашите хора в Москва няма да раздухват случая. А колкото до нас, нашето правителство ще ви е благодарно, ако момчетата просто изчезнат от лицето на земята. Русия е голяма страна. А сега, вярвам, че не бихте отказал малко от нашият специален десерт. Чудесна идея.
Клепочки. Елате, пиленца. Говорят ли английски? О, да, малката говори. Изучавала го е в института в Ленинград, преди да стане родоотстъпничка. Не исках пътуването ви до тук да се превърне в пълна загуба на време. Загуба на време? Никога. Моят началник просто искаше да проверя какво е положението, но ние няма да позволим на някакви си малки инциденти да развалят отношенията ни, нали? Не се бой. Как се казваш? Надя Кулякова. Надя. Разкарайте от погледа ми. Открих я. Но ще е доста трудно. Къде е тя? Много трудно. Слушай, свиня такава, дадох ти всичко, което имах. Ама не беше достатъчно. Прекалено опасно. Твърде опасно. Чакай. Кейси. Кейси, събуди се. Трябва да поговорим. Твой приятел умира, а ти само за жени си мислиш, така ли? Просто искам да ти помогна. Хайде, поспи. Няма да се бавя. Върви. Но по-бързичко. Нямаш много време. Ирина? Трябва да ти кажа нещо. Моля те, недей. Толкова съжалявам, че и теб забъркахме в тази работа. Моля те, слушай ме. Чакай адмиралът да се свърже с тебе и не се доверявай на никой друг. Не, Ирина, ти грешиш. Тук има един американец. Дрейн, той е лъжец. Отнася се с хората като са животни. Но ти не си Ирина. Ирина е мъртва. Лъжиш. Тя не можа да издържи. Беше твърде слаба. Сама си отне живота, за да намери покой. Внимавай да не те излъжат. Само адмиралът може да ти помогне. Но кой е адмиралът? А ти коя си? Аз съм Надя. Приятелка. Бях също и нейна приятелка. По-тихо. Да не искате да разбудите целия затвор. Време е да си вървиш. Не, моля те, не си отивай. Ела по-близо. Искам да се докосна. Бъди смел, Савой. Моля те, докосни ме. Не се предавай. Моля те, само за минута. Моля те, имам нужда от някого. Прости ми, че не мога да ти помогна повече. Трябва да вървя. Довиждане.
Ти заслужаваш един по-добър свят, малък човече. Приятни сънища, малък приятелю. Кейси, запознах се с едно момиче. Ама къде ти е ризата, бе? Така можеш да настинеш. Кейси! О, Боже! Господи! Следвай ме. Бързо. Тунелът. Бързо. Бързо. Тунелът. Последното ми съкровище. Според теб тук ли съм го намерил? Тая кочина. Аз съм адмиралът. Време ти е да научиш някои неща. Името ми е Савой Браун. Знам. Седни. Разбрах за твоите приятели. За руското момиче, за Кейси. Знаете за Кейси? Само тези, които са достатъчно силни, оцеляват тук. Кейси беше обречен.
Тук съм от 6 месеца. Слушал съм какво ли не за вас. Защо сте тук? Деянията ми от миналото вбесиха много хора. Може и да не ти е известно, но също като във вашия случай различни правителствени служби, включително и ЦРУ, решиха, че съм ги излагал. Предпочетоха да се отърват от мен. Но както виждаш, сънароднико, аз съм в добро здраве и от нищо не се оплаквам, имайки предвид обстоятелствата. По-голямата част от живота ми премина в войни. Участвах в конфликти, за които никой не иска да говори. Чужди войни, които се случват всеки ден по света. Мислих, че се бия за Америка, за свобода. Сега вече всичко ми е ясно. Никой не би се сетил да ме търси тук. Пиша книга за мръсните сделки на много правителства, които уж имали благородни мирни цели. ЦРУ, КГБ, те са едно и също. Те започват тези малки войни, за да докажат собствената си сила. Американският народ има право да знае истината. За това, Савой, ти трябва да ми помогнеш. Но аз почти убих човек. Знам. Ако пазачите те открият, ти си обречен. В замяна на твоята помощ, аз ще направя така, че ти, момичето и Мич, да се измъкнете. Къде е Мич? Какво са му сторили? Сега той е в играта. Това е един затворен свят. Там няма пазачи. Важни са единствено правилата на играта. Можеш да оцелееш само ако печелиш. Капски, моите очи и уши в затвора, е ненадминат шахматист. Той смята, че е готов да се включи в играта. Той е достатъчно луд, за да вярва, че винаги ще печели. Там е същински ад. Това е смъртната присъда и си играе до последно. Не се очудви, че приятелят ти Мич толкова се е променил. В момента той е полулуд, забравил е за предишния си начин на живот. Както всички останали, неговата цел е да стане кралят. Защото кралят дава заповедите. Кралят трябва винаги да печели. Оцеляват само най-добрите. Савой, за да можеш да спасиш Мич, преди да е загубил, ще се нуждаеш от много повече сила, от когато и да било. Ще ти осигуря убежище, докато се подготвяш за бягството. Никой не трябва да знае, че си там, докато не настъпи подходящият момент. Ще трябва да сме много добре подготвени, карти, оръжие, дори фалшиви ключове. Свободата си има цена. И ти трябва да си я заслужиш. Начертал съм ти карта на затвора. Искам внимателно да я изучиш. Това е оръжейната, а това е автопарка. Ако тръгнеш по този канал, ти и Мич ще сте свободни. Направи ли ключовете според моите инструкции? Добре.
Сигурен ли сте, че Мич и руското момиче са още живи? Ще облечеш руска униформа. Всичко е готово. И аз съм готов. Не разполагаме с много време. А сега прави каквото ти казвам и утре вече ще сме свободни. Надя! Какво правиш тук? Нека ти помогна. Може да бъде истина. Вижте, ето го Мич. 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 Савой, не прави глупости! Савой, почакай! Захуя! Белая! Давай! Три! Чек! Шах! Мич! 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 Отиваме си у дома! Ти загуби играта! Мич, те ще те убият! Шахмат. Какво сте сторили, Мич? Мич? Слушай, отиваме си у дома. Мич. Какво правите?
Никога няма да успеем. От тебе се карате и фенерчето. Ще те чакам при конюшната. Ами вие ще се оправя. Внимавайте! Канала! Никога няма да се измъкнете жив от тук. Хайде, Мич! Мич, почакай! Изгубих фенерчето. Хайде, Мич! Тихо! Хайде, Мич. Адмиралът и Надя ни чакат. Побързай. Господи. О, Боже. Какво са направили с теб, приятелю? Какво? Мич? Какво? Приятеля. Стой! Стой! Не! Мич! Продължавай свой. Мич, отиваме си вкъщи. Надя! Бързо! Адмиралът е ранен. Това е само дръскотина. И престанете да ме наричате адмиралът. Застреляха, Мич. Той е мъртъв, аз. Тихо, внимавай. Не вярвах, че ще успеем да стигнем до тук. Хайде, тръгваме. Вземете по нещо. Автомат, РПГ, каквото и да е. Хайде! Аз ще докарам колата.
Господи! Излизайте! Хайде, добре ли си? Слизай! Хайде! Не се бой! Бягай! Бягай! Нататък сами ще се оправяте. Как така? Няма ли да дойдете с нас? Никога не съм казвал, че ще идвам с вас. Но те ще ви убият. Съмнявам се. Имам да уредя още няколко неща. Вижте, вземете камиона. След около 15 км по този път ще стигнете до една река. Оставете камиона там. Тръгнете по лявото разклонение на реката. До утре ще сте в Финландия. Какво е това? Моята застраховка. Тук пише за някои тайни. Това е книгата ми за ЦРУ и КГБ. Занеси я на приятелите ми. Имената им са написани вътре. Това е билетът ми до щатите. Значи искате аз да я занеса? Точно така. Това е цената, за която ти казах. Ако избягам и онези от ЦРУ открият тази книга, с мен е свършено. Къде живеете? В Чапъл Хил, щат Северна Каролина. Е? Скоро ще се съмне, затова по-добре тръгвайте. Грижи се за нея, Савой Браун. Обещавам. Не забравяй това, което ти казах за КГБ. На тях не можеш да имаш вяра. Ще ви прикривам, защото тази книга означава животът ми. Не се тревожете. Ще се видим у дома. Благодаря ви много. Спирай точно тук, още малко. Свърши ни бензина. Савой, това няма значение, вече сме във Финландия.
Идва някаква кола. Може да ни вземат на стоп. Помниш ли какво ти каза адмиралът за КГБ? Върши се. Успяхме. По-късно Савой Браун и Надя Колякова заминаха за Съединените щати. Адмиралът няколко пъти е пристигал в Съединените щати. За неговото точно местонахождение нищо не е известно. Американското правителство направи официално оплакване по повод случая. Руското правителство не изпрати отговор. За тях това никога не се е случвало. Филм е предназначен само за домашно ползване. Правото за даване под наем се урежда с договор с Ultimate Video. Уважаеми зрители, благодарим ви, че избрахте нас. Гледайте ни и съвсем скоро очаквайте най-новите ни филми. Ultimate Video е гарант за качество и богато жанрово разнообразие.